Това не е баща ми. Само моето отражение. Не. Погледни по-добре. Виждаш ли? Той живее в теб. Симба, ти си ме забравил. Не! Как бих могъл? Ти си забравил кой си и така си забравил мен. Вгледай се в себе си, Симба. Ти си повече от това, което си станал. Заеми своето място в кръговрата на живота. Как мога да се върна? Аз не съм този, който бях. Спомни си кой си. Ти си моят син. И единственият цар. Умей, кой си? Не, моля те, не ме оставяй! Умей. Татко, не ме оставяй!